Ако съм трето дете, от кой род отработвам повече родовите програми? От бащин или от майчин? Защото, както разказах и в предходно видео, първото дете отработва малко повече бащин род, а второто дете малко повече майчин род. Естествено, възниква логичния въпрос, а кои програми отработва третото дете? Така, третото дете не работи преимуществено нито бащин, нито майчин род. Третото дете работи по тези родови програми, които остават неотработени. Защото един човек не може да отработи всичко. Той работи, да кажем, преимуществено майчин род, но отработва някои неща. Един човек няма ресурса да отработи всички травми. Третото дете, както се цитира и в този коментар, работи и от майчин, и от бащин род. Онези родови програми, които остават неотработени. А за работа, за отработване винаги има, защото травмите са много и един човешки живот не стига да бъдат отработени всички. По кои родови програми работите и вие? Повече от майчин или от бащин род? Споделете в коментар.